Добро утро в минутите след 7.30. Ви посрещаме с професор Георги Рачев, който е в студиото, за да ни каже колко по-страшно може да стане от този огнен ад, който е навън през последните дни. И още един, два до три градуса. Е, трябваше да ме опровергаете, да кажете, не, разклаждане. Значи страшното е в нас. Иначе природата си е природа и не за първи път е ставало толкова топло. Единственото след секунда ще акцентирам, много продължително стана. Mm. Това е вече по-опасното, защото организма не може да си почине. След малко ще изтъкне едни климатични данни. Този североизточен поток, който беше тези дни и повиши температурите до 38-39 градуса, сега ще отстъпи място на един друг малко южен поток, в резултат на което ще започне затопляне на затоплянето, както казах и в миналия вторник. Още 1-2-3 градуса. Това е понеделник. От днеска започва до сряда, четвъртък. След това има едно успокоение и може би към 22-3 юли ще усетим едно понижение на температурите с 3-5 на места до 7 градуса. Тоест те ще станат пак над нормени, ще останат, но няма да е тази крещяща, изпепеляваща жега. Ето, тоест 41 минус 7 ще стане към 33-4 градуса, което е една съвсем нормална температура за втората половина на юли месец. Лято сме, не може да бъде, но все пак на някои места в неделя, понеделник и особено във вторник и сряда ще бъдат установени местни за деня, за съответното населено място, рекорд. Има много голяма вероятност. Това е в понеделник. Всичките процеси са над Западна Европа и Централна Европа. България си остава за пореден път, втори месец, в хубав, топъл поток от горещ въздух и температурите ще повишат. Важното е глобален мащаб, не само при нас е топло. Навсякъде е топло в северното полукълбо. Има много голяма вероятност това лято да бъде не само в България култово, защото това ще бъде третата поправка на летата в България след 2007-2012, което е абсолютен връх, най-горещото лято в историята на метеорологичните наблюдения в България. И сега за трети път да го подобрим. Преди 5 дни в Лас-Вегас, в Калифорния и в Феникс температурите достигнаха 35-40 градуса. В Лас-Вегас стана 49 градуса, а в долината на смъртта отбелязаха 51 градуса. Аризона, вярно, пустиня една голяма част, но все пак много-много топло. Това да не прави впечатление, Лос-Анджелес и Сан-Франциско, там климата е съвсем различен и няма нищо общо с 40. А къде ви е графиката с броя на жертвите? 30 000 души бяха временно преместени, защото имаше опасност от много сериозни пожари. Жертви аз поне не съм чул да... И над 50 градуса да няма загинали. Ими няма те общо взето, там се организират много добре. Ето е Европа. Ето тук до Белград има едно 40, едно хубаво розово петънце. Това е в понеделник. Отново над Западна Европа е малко по-хладно, докато Балканите и особено Украина са подложени на един много хубав поток от топъл въздух, не само в височина и при земя. Това е Северна Африка. Обръща внимание на този район на Кувейт и на Ирак. Тук е Кувейт Сити, тук е Митрабах или Митраба, не знам, това е Ирак. Ахваз, Басра, 51 градуса. Това ще го отбележат тези дни. Това е едно от най-топлите места в света. Следователно, това лято и тази година, която върви до този момент с около градус и половина над нормата, има много голяма вероятност да спечели палмата на най-топлата година, откакто се водят метеорологичните наблюдения в света. Което вече е притеснително, че става непрекъснато все по-топло, по-топло и по-топло. И то става много бързо. И както и да реагираме в момента, това, което сме направили назад, няма как да стане.
И тази хубава, почти черна карта обръща внимание долината по речието на Дунава. 43-44 градуса. Това е на 17-ти в сряда. Вчерашната карта имаше и 45. Изкуственият интелект, който смята без да разсъждава, толкова му е акъла, съжалявам, беше сложил 45. Чичко синоптик се намеси, понижи, въпреки че това е по американски модел, който просто така е направен, че проиграва малко по-високи температури. Но 42-43 градуса не са химера и могат да се видят във вторник и в сряда. Професоре, да видим как изглеждат тези наистина стряскащи температури в различните точки. Същото е и с тези 40 градуса в София, тъй като почвам с столицата. С 5 юли 2000 година 40 градуса и 20. По принцип, тази станцията майка, където е в Младост, тя мери температурата малко на полето. Вътре в града, под действието на този така район, на този по-висок ареал с високи температури, острова на топлина се нарича, вътре в центъра на града е значително по-топло, поне с 2-3 градуса. И сутринта имаше и тропична нощ, температурите не бяха паднали под 20 градуса. Много топло, много топло време. Наистина, по-скоро часовете от 12 до 6, не препоръчвам на възрастните хора да бъдат навън, ама не в парка. В парка, дори под дебелата сянка на някое дърво, пак е задушно и много опасно, защото имаш ултравиолетова радиация разсеяна. Вкъщи. Вкъщи, след това да миткат, да джиткат, където намерят за добре. Нощта е тяхна. Нощта е тяхна. Дечицата също трябва да бъдат пазени. Тежко и на морето, след секунда ще видим. Пловдив, колкото и странно да звучи, Пловдив няма да е по-топло, кой знае колко по-топло от София, но ще се задържи. Значи тези 5 дни ще се задържат заедно с още 3-4, които имаме, например Варна, Сандански, Русе. Средната денонощна температура ще бъде 29-30 градуса. Това се зарових малко назад. Има ден-два с средна денонощна 30 градуса. Това е изключително висока температура. Има. Но поредица от една седмица с такава средна висока температура до сега не бях срещал. Но в края на краищата рекордите са за това да бъдат подобрявани. Бургас. 31-32, 33-34 градуса. Сряда, която е дръжката на черешката на тортата. По-безопасно място изглежда крайбрежието, отколкото другите части при на страната. При тази висока влажност, все пак от морето, като подухне вятъра, доста тежко. И вчера се чухме с едни сладури, които бяха 4,5 на плажа. Казаха, че тежичко е. Трудно е. Трудно е. И коктейлите не помагат, каквито и те да бъдат. Обръща внимание, 14 часа слънце. Няма как. Пясъка е нагрят. И пак повтарям, пясъка отразява част от късовълната радиация и това гори, дори когато си под чадъра. Варна по-горещо от Бургас. Точно така. Варна малко по-горещо от Бургас, поради специфичната циркулация, която се осъществява. 35-32 градуса. Топло, много топло, с източен вятър. Това, което е характерно. Температура на морето 26-27. Не е възможно да се разходиш във водата. Трудно е. Трябва като бивол да киснеш до тук в часове наред, макар че то се изтопля и да не забравяме, че слънцето пече точно главата. Ами, нека да погледнем Русе. Русе. Там светеха черните графики 44. Да, по-скоро Свищов, този район и Плевен, те ще отнесат най-голямото затопляне. Много слънце, североизточен поток слабичък, нищо съществено, с високи температури. Аз казах, че синоптиците на BTV ще говорят едно и също, ще им бъде ужасно трудно да кажат нещо различно. Топло, горещо и много горещо време. Юли се очертава да бъде като юни.
с повече от 2 градуса над нормалната температура и много сух. И на финала Плевен? Плевен го подбрах, както винаги, като представител за Северна Централна България, с тези хубави, приятни 40 градуса, които швейцарските колеги са наредили за него. 40 сутрин, 22-23 градуса. На места сигурно ще има и 25, което говори за екваториална нощ. Това е. Към 23-ти има надежда нещо да се случи и да стане малко по-хладно. Бонуса за Плевен е, че непоносимите горещини ще започнат по-рано при тях. Да. Още от неделя. Но затова пък са продължителни. Еми, по-много. Щедра горещина. Благодаря ви, професор. Ще се видим отново в началото на следващата седмица, за да внесете и малко оптимизъм за разхлаждане в лятото. А ние продължаваме с политическите теми в предаването.